Славни ли сте, Боже, упование наше, слава Тебе, Отче наш, и жести на небесе, да светици име Твое, да приде царствие Твое. Богородице, Дево, радуй се, благодатная Мария, Господ с Тобою, благословенна Ти жена, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса, родил се души наши, богати обнищаша и взалкаша, взискающе же Господа, не лишаця от всяка го блага. Исто си Твой Дух, да освети тая вода, Боже великославни, който правиш бездрой чудеса, веди сега, Владико, при нас, ребите, като сърце молим, и изпусти Твой Дух, да освети тая вода, която да послужи за освещаване на това обновено жилище. И на ребите, които ще живеят в него, прошка на греховете, и сряна всяка болка, а те са затвърждавани, освещаване домовете им. Дори ми, Господ, душе ми телесно, здраве, ще ми стои Бог. И на Тебе слава въздаваме, стой безначалният Отец, пресветия благ и житворящ Твой Дух. Сега и винаги во веки веков, спаси го, студи люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Благодаря Те за помен с това, че винаги трябва да има жилище, неговия дом и неговата крепост. Но и държава полага особени грижи. Ето едно такова отношение към нашето гражданство. Предполагам, като първо няма да бъде и последно. Господ дава на тези висши стоящи наши управници ум и разум. Защото сам Господ е казал, в мирни времена се правят чудеса. Мир, любов, надежда и вяра. Казвам го не случайно, защото времето нашето градство да приеме по обновение като предпразнична награда в предстоящия голям християнски празник, вярата, надеждата и любовта. Нека Бог да ви благослови. Той е ден да бъде забравен за всички вас. За тези, които се потрудиха да имат това обновление, за тези, които ще живеят в него и ще се наслаждават на тая красива гледка, на тези, които с надежда ще гледат в бъдещето за по-хубави, по-хубав живот, защото ние ви заслужаваме за много и много години. Уважаеми гости и съграждани, добре дошли на официалното откриване на първия блок в града ни, саниран по Национална програма за енергийна ефективност, блок 10 в ЖК Победа. Благодарим ви, че сте тук, да споделим взаимното си удовлетворение от добрата свършена работа. Наши гости са господин Мирослав Петров, областен управител на област Плевен, господин Юлиан Ваклинов, управител на фирма ЦЕРП ЕАД Артис ЕОД. Давам думата на инженера Светослав Георгиев, заместник кмет на община Червен бряг, за представяне на проекта. Добър ден! Радвам се, че всички са тук и се наслаждаваме на красивата гледка. Проектът е изпълнен по Националната програма за енергийна ефективност в многофамилни жилищни сгради, финансиран от бюджета на Република България. Основната идея на програмата е намаляване разходите за енергия, за отопление, охлаждане, разбира се, намаляване на парниковите емисии, обновяване на кварталите в българските градове, по-добра визия на нашите градове, също така удължаване живота на блоковете, които ще бъдат обновени. Допустими за обновяване са блокове над 36 апартамента, отделни. Финансирането е 100% изцяло за сметка на държавата, както се казва.
Проектът, както каза дамата, е изпълнен от фирма ЦРП АД в сдружение с фирма Artis EOD. Стоиността е малко над 730 000 лева. Това е което мога да кажа. Ако имате някакви въпроси, съм готов да отговоря. Благодарим, господин Георгиев. А сега думата има инженер Данаил Вълв, кмет на община Червен бряг. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми господин Ваклинов, уважаеми съграждани и най-вече живущи в блок 10. На всички вече е ясно, че най-печеливши са живущите. Всички съмнения вече се разсеяха, всички разговори за това какво ще бъде, какво ще стане и какво ще остане вече са в историята. Самия факт, че след санирането на първия блок рязко се увеличи броя на сдруженията, които искат и техните блокове да бъдат санирани, говори, че посоката е правилна и придобивката си заслужава. Мисля, че живущите вече са разбрали, че качеството на изпълнението на санирането е добро, че те получават една изключително голяма придобивка и тук е местото да благодариме на държавата за подсигурените средства, на общината и на специалистите, които реализираха проекта и разбира се на фирмата изпълнител, без която нито щяхме да свършиме толкова качествено, в срок и толкова добре работата. Така че с благодарности за всички тях и да си пожелаем националната програма за саниране да продължи, за да можем още блокове от нашата община и от нашия град да участвуват и да се, нали, да имаме такава придобивка. Още веднъж честито на всичко, на всички и още веднъж благодарности за хората, извършили работата. Благодаря, господин Вълв. Уважаеми дами и господа, за приветствие давам думата на областния управител на област Плевен, господин Мирослав Петров. Уважаеми господин Пете, уважаеми господин Бакилов, скъпи гости и живущи на блока, радвам се да ви поздравя с новата придобивка. Вярвам, че всички съмнения относно намерението на правителството по енергийна ефективност за целесообразността са разсеяни. Надявам се това да не бъде последния блок, който ще бъде саниран. Още първата година ще усетите ползите и ефективността от тази придобивка в изражение на сметки за енергийна ефективност, в визия на самия блок и въобще като качество на живот. Пожелавам на господин кмета отново така инициативност по програмите, не само тази, която е националната, но и по други, с оглед по-голяма част от жителите на Червен бряг да бъдат облагодетелствани от тази инициатива и съответно да ви поканите до година да коментираме качеството на живот след придобивката. Благодаря и честито на щастието. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин кмете, уважаеми господин управител на фирмата изпълнител, ние благодарим за положените усилия за изпълнение на този проект и сме много благодарни, че едни от първите успяхме да съберем документи, да предложим на Общинския съвет, който с много усилия успя да ни помогне да се включиме в тази програма и да изпълниме мащабното за санирането на този блок и да покажем на града, че в общината може да имаме и по-хубави блокове, които да бъдат добре направени, които да покажат и на другите, които да опитат да създадем нещо добро в този град. Благодарение на добрата работа на фирмата изпълнител, смятаме, че блока ни ще бъде добре направен и ще бъдем доволни. Това ще го видим на пролет след минаването на зимата.
Благодариме много от целият състав на живущите в този блок и лично от мен като председател на Сдружението на собствениците. Благодаря. Моля господин областен управител, господин Вълв и господин Ваклинов, заповядайте за прерязване на лентата. Да, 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 да